Господин Адемов, Движението за права и свободи призова правителството на 1 април да се изтегли срока, свързан с пенсиите. Смятате ли, че това нещо ще бъде прието от финансовия министър? Вече започнахте ли предварителните разговори? Първото, което трябва да отбележим по този повод е, че това е една идея за предложение в хода на бюджетната процедура. Защо обаче искаме да изтеглим преизчисляването на пенсиите от 1 юли 2019 година на 1 април? Първият аргумент е, че знаете за ценовия шок, който ще последва и вече е последвал увеличението на цените на енергоносителите. По някакъв начин този шок трябва да бъде преодолян, трябва да бъде подкрепен и ние приветстваме идеята на правителство и на социалните партньори да актуализира с 50% наредбата за енергийно подпомагане на най-бедните граждани, защото от една страна проблема с цените на енергоносителите, от друга страна с цените на стоките от първа необходимост ще дадат отражение върху бюджетите на най-нискодохните групи, а между тях са и пенсионерите. Затова ние предлагаме да бъде изтеглено преизчисляването от 1 април, за да може да се покрие този ценови шок с малко по-завишен размер на пенсиите от 1 април. Това е техника, която е използвана през годините, така че не предлагаме нищо ново. ГЕРБ дадоха ли сигнали, че са съгласни? Защото никой не е коментирал тази тема извън Движението за права и свободи. Пак повтарям, това ще бъде наше предложение в хода на бюджетната процедура за следващата година, когато се обсъжда бюджета на държавното обществено осигуряване. Има, разбира се, и друг вариант, който би могъл да бъде приемлив от управляващи. Например, половината от тези очаквани 5,7% за преизчисление на всички пенсии за осигурителен стаж и възраст да бъде от 1 януари, а другата половина да бъде от 1 април. Пак в рамките на това увеличение. Увеличаването на максималния осигурителен доход на 3000 лева, или по-скоро предложението за увеличаването, го няма в управленската програма, няма го и в предизборната платформа на ГЕРБ. Нещо повече. Там има обещание, защото предизборната платформа е вид обещание и договор с обществен договор между партията, която предлага тези решения, и избирателя. Там е записано, че максималният осигурителен доход няма да се повишава. Още един допълнителен аргумент. В 3-годишната бюджетна прогноза е записано, че максималният осигурителен доход остава 2600 лева. Тоест сега трябва да има някакви аргументи, с които се стига до това решение. Аргументите, които се представят сега от финансовия министър и от шефовете на синдикатите, нека така да ги наречем, бяха аргументи и към 2015 година. И тогава беше казано, че няма регистър на осигурените лица преди 1997 година. И тогава беше казано, че преди 2000 година няма максимален осигурителен доход. И тогава беше ясно, че има единични пенсии, които имат така нетрадиционен за българското пенсионно производство размер. Какво имам предвид пред това сложно словосъчетание? Има единични пенсии, или по-скоро 90 пенсии на 3000 лева. Нали се сещате, че в година, в която предстоят два избора, 2019 година за Европейски парламент, за български представители в Европейски парламент и местни избори, от една страна пенсии на 3000 лева, от друга страна пенсии, които минимални, които искат да догонят 300 лева, за да стане съотношението 1 към 10 ли е, 300 към 3000 лева. Така че по-скоро политическите аргументи надделяват над експертните аргументи. Защото това означава ли, че ДПС са против това? ДПС са против увеличаването на максималния осигурителен доход. Това го пише в нашата предизборна платформа. Защо го казваме това? Защото за нас промяната в данъчно-осигурителното законодателство минава през търсене на доверие на избирателя. В предизборната платформа заявяваш, аз се явявам на тези избори с предложението да променя данъчно-осигурителния модел или да съхраня този модел. Печелиш доверието на избирателя и правиш това, което
си обещал предварително. А не да обещаваш едно и в следващия момент се сещаш, че трябва да направиш нещо по-различно. А защо се прави? За да се намали опасността от протести, социално напрежение, имайки предвид ръста на цените на енергоносителите, ръста на хляба, например, защото той е свързан с ръста на цената на пшеницата. И да обвържим и тук и продължаващия вече няколко месеца протест на майките на деца с увреждания. Тези 150 милиона всъщност ще решат ли въпроса? Тази тема за политиките за майките на деца с увреждане и изобщо за хората с увреждане е натоварена с един изключително висок емоционален заряд от една страна. От друга страна напрежението ескалира заради продължилите вече на 4 месеца протести. Трябва тук коректно да отбележим, че преди няколко дена представители на всички заинтересовани страни сближиха своите позиции, начертаха един график за това как трябва да се случат нещата. Но пак има какво протести. Да се случи. Майките блокират движението пред Майките да блокират движението, защото те смятат, че са излъгани в предварителните обещания и по този начин не вярват на управляващите, че могат да изпълнят това, което са обещали. Но в тази план-програма на практика имат конкретно разписани срокове, има конкретно разписани цели и до средата на месец декември, това, което е окончателно разписано и потвърдено с подписите на министъра на финансите, на министъра на труда и социалната политика, на омбудсмана Майя Манолова и на протестиращи майки, както и на представители на Националния съвет за интеграция на хората с увреждане. Така че гаранциите за това, че този път обещания ще бъдат изпълнени, са на лице. Да. И както аз вече имах възможността да заявя, има светлина в тунела, този въпрос да бъде решен. И в момента, в който закона за хората с увреждания бъде входиран в Народно събрание, ще насроча заседание на Комисията по труда и социалната политика, за да може в пакет двата закона за личната помощ и закона за хората с увреждания, тъй като има връзка между двата закона, да бъдат гледани заедно в пакет и след това да очакваме закон за социалните услуги, който вече е готов, но минава през съответните съгласователни процедури. От ваша гледна точка, тъй като десетилетия сте вече депутат, има ли според вас опити за политизиране на определени протести, за да се предизвика социално напрежение, което да доведе до предсрочни парламентарни избори? Като казвам, не само майките, говоря за всякакви протести, включително и това отвратително убийство в Русе. Смятате ли, че има политизиране на процеси, за да се стигне до предсрочни избори? И откъде идват те? Политиците, независимо от кой период, независимо от това, кои са управляващи, кои са опозиция, винаги са изкушени да яхнат протести на една или друга социална група. Това не е нещо ново, не е така патент на сегашната опозиция, но така или иначе усещането, че трябва да бъде подкрепен един или друг протест, че трябва да бъде подкрепена една или друга кауза, какъвто е случая с майките на деца с увреждания, винаги политици се изкушават от един такъв елемент на подкрепа. А в Русе не беше ли прекалено? Сега, обаче, само за секунда да приключим с майките с увреждания. Самите майки с увреждания обаче казват, че не желаят техния протест, тяхната кауза да бъде политизирана. Що се отнася до случая в Русе, ние от Движението за права и свободи имахме съвършенно адекватна според мене и не само според мене реакция. Ние заявихме, че компетентните органи трябва да се свършат работата и чак след това да има отношение по този въпрос от гледна точка на това дали компетентните органи са се свършили работа, дали политици са опитали да се намесят по един или друг начин, за да извлекат тясно партийни дивиденти. Така че в случая в Русия, като че ли от определени среди имаше избързване, имаше допълнително натяване на напрежението, което доведе до ситуацията, в която премиера беше принуден да реагира по начина, по който го направи вчера. Има ли ново мнозинство в парламента, господин Адемов? Кой кара влака? Ако с този въпрос се опитвате да внушите, че
това, което казват представителите на най-голямата опозиционна партия. Цитирам Корнелия Нинова. Цитирате Корнелия Нинова. Движението за права и свободи никога не се е вживявало в ролята на машинист, който да кара управлението. В управлението ние винаги сме влизали през парадния ход след избори, след като сме спечелили доверието на избирателя. Така че да се внушава по един или друг начин, че ние сме тези, които диктуваме дневния ред на страната, дневния ред на управляващите, е изключително пресилено и аз не споделям такава една хипотеза. В никакъв случай не искам да влизам в тази сюжетна линия на противопоставяне между ГЕРБ и БСП за България, така че Движението за права и свободи се опитва да изпълнява своята предизборна платформа. Знаете, че по признание на самите управляващи от ГЕРБ, 90% от нашата предизборна платформа съвпада с тази на ГЕРБ, така че дали сме подкрепили една или друга политическа позиция, зависи от това дали съответният проект отговаря на интереса на нашия избирател. А когато става въпроси за ценности, като членство в НАТО, членство в Европейския съюз, там нашата позиция е непреклонна и ние винаги сме били за евроатлантически ценности. Отговаря ли на програмата реформата, която предлага Кирил Ананиев? От тази гледна точка смятате ли, че този вот на недоверие ще получи подкрепата, всъщност има ли решение ДПС да подкрепи вота на недоверие? По отношение на това, което се предлага от господин Ананиев, той е в отговор на едно решение на Народно събрание след една дискусия по питане на народни представители. Между прочим, той беше заявил и в първите си дни, след като беше избран за министър на здравеопазването, той тогава каза, че ще предложи няколко алтернативни варианта. На този етап говорим само за предложения. Според мен тези предложения съдържат доста непопулярни решения, а в предизборна година управляващи от ГЕРБ ми се струва, че много трудно ще се съгласят да приемат непопулярни мерки. Тоест, на този етап ще говорим, се отложи за след изборите? На този етап смятам, че ще има само дискусии, ще се търси сближаване на позиции, но до окончателно решение трудно ще се търси. А гласовете на ДПС за вота му говори? Що се отнася до това? По дефиниция в 44-то Народно събрание Движението за права и свободи е опозиционна партия, което предопределя нашето поведение. Обаче пък БСП изобщо не ви търсят. Ние сме против този вариант. Дали да търсят или не, нека да видим мотивите и тогава ще оценим нашата позиция, но по-скоро тя най-вероятно ще бъде ориентирана към подкрепа на един вот на недоверие. Казвате, ДПС влиза винаги през парадния вход в управлението след избори. А не допускате ли обаче, че може да влезете през парадния вход и без избори? Не пестите критики към патриотите. Как виждате тези турбуленции, които настават при тях? И много характерна реплика на вашия лидер Мустафа Карадайъ, който каза: ето, национал-популистското управление има алтернатива, защото математическия сбор очевидно не работи. Нашата позиция на Движението за права и свободи имам предвид е категорична и ясна. Тя многократно е изразявана. Ние сме за това да има управление на базата на ценности. За да има такова управление на базата на ценности, ние смятаме, че трябва да има една програма за ускорено развитие на страната, която да бъде подкрепена от сериозно мнозинство. И пак подчертавам на базата на ценности, защото аритметичният сбор води до ситуацията, в която всеки ден сме свидетели на различни скандали, не само в Обединените патриоти, а в коалицията като цяло. И това по никакъв начин не допренася за решаването на проблемите на страната, тъкмо обратно, задълбочава проблемите, създава условия за протестен заряд и не случайно тези протести, които ги наблюдаваме. Да. А допускате ли да влезете през парадния вход без избори? Такава хипотеза на този етап не е обсъждана на Движението за права и свободи и няма и такава сюжетна линия, за да може да коментираме такъв един въпрос.